Когато се спомене името Добруджа, в представите на повечето наши сънародници изплува асоциацията за житницата на България или за златна Добруджа, което е вярно, но е само малка част от истината за тази съкровищница от богатства, природни и сътворени от човека, съхранила спомени от древност, история и съвременност, недостатъчно познати, струвани се, особено на по-младите българи. Затова трябва да ги припомняме и именно това ще сторим с този филм. За тази прелесна и обвеяна от легенди хълмиста равнина, простираща се между Дунав и Черно море, от която започва България. Сигурно сте забелязали, че повечето от легендите са с трагичен сюжет. Вероятно, защото стремежът на хората към чужди земи най-често е бил подбуждан от алчността им да притежават повече – пространство и богатства. Били са готови на всичко, за да се здобият с мечтаното и понякога, сеяйки смърт, са успявали. Макар че правото на силата като бумеранг често се е стоварвало после върху тях самите. И за това ще стане дума днес. Романтичният скален нос Калиакра с 270 метрови брегове не прави изключение. Знайно е, че през първи век от новата ера римляните покоряват земите на траките и дават на Калиакра името Акрос Кастелум. Подстъпите от към сушата били защитени с три ряда крепостни стени. Създавайки своята държава, славяните и прабългарите включили в нея и Калиакра. В края на 14 век, след жестоки битки, крепостта била превзета от турците. Тогава се ражда и легендата за 40-те български девойки, предпочели смъртта пред безчестието, които са сплетени коси скочили в бездната. Нос Калиакра се е врязал цели 2 км навътре в морето и това е причината за съществуването на още една легенда. Свети Никола, покровителят на моряците и рибарите, бягал от турците. Опитала се и земята под краката му да помогне, като се разтягала, но напразно. Той бил заловен и убит. Затова сега на самия край на носа има малък параклис, който носи името на светеца. Пътешествието на север неизбежно ще ни изведе на Яйлата, едно от най-привлекателните и значими кътчета на Северното Черноморско крайбрежие. Първите учени, посетили тази местност в края на 19 век, са братята Шкорпил. Били пленени от нея, а публикацията в изданието на Виенското археологическо дружество им донесла европейска известност. В археологическия комплекс на Големия остров, както и на брега на Дуранкулашкото езеро, са открити селища и некрополи от 5300 години преди Христа до началото на 11 век. Затова мястото е известно още като Добруджанската троя. Тук се намира най-старото обработено злато в света и най-мащабният праисторически некропол в света. Именно тук е открита най-ранната каменна архитектура в континентална Европа, а също и най-древните следи от наличие на писменост в европейската цивилизация. Но най-важно от всичко това си остава природата на Северния бряг, чието настръхнали червеникави скали крият толкова тайни. Но истинското пътешествие към Добруджа трябва да започне от Добрич, нейната некоронована столица. Ние ще тръгнем към спомените за драматичните битки и свободата, извоювана с цената на много саможертви. Ще припомним най-важните периоди от сраженията за запазването на Южна Добруджа в рамките на България. Но първо се срещаме при паметника на един от най-големите герои, генерал Иван Колев, с кмета на община Добрич, Йордан Йорданов, за да научим повече за днешния ден на този регион и да се възхитим на свято пазените спомени за героичното минало, въплътени в монументи, разкази, картини,
песни и предания. Аз през цялото време се мисля и държа на това, че ние трябва да имаме памет. И в този смисъл мен ме интересува до каква степен е жива паметта за събитията от 1916 година в днешните жители на Добрич. Какви са вашите впечатления? Истината е, че тази памет, докато аз бях в гимназията, беше забравена. Нямаше по учебниците, вървеше от уста на уста, от човек на човек. Това беше един разказ за великите постижения на генерал Иван Колев. В годините след 89-та поетапно този разказ започна да придобива и официален характер, като попадна в някои вече исторически препратки, хронологии и реално започна тази история да бъде разказвана и разписвана. Истината е, че след 89-та, може би още около 10 години след 2000-та, едва тогава започна да се говори по-открито за постиженията на конницата на генерал Иван Колев. Аз няма да скрия, че той е мой любимец от Добричката епопея. Още повече, че тогава се смятали какви коне при тия оръдия, какво ще направят те. Всъщност, ако не е бил той, Добрич май... Придвижването е изключително важно, да. Но аз се радвам, че този исторически факт вече може да бъде показан и разказан свободно. Защото истината е, че близо 100 години, всъщност от 1916 до 2015, бих казал, до моето встъпване в първия мандат, възможността за построяване и изграждане на паметника на генерал Иван Колев и загиналите при боевете за Добрич беше саботирано по един или друг начин. Това ще я да го питам. По време на вашия мандат е построен паметника, нали? Вашия първи мандат. Това беше едно от обещанията ми за добричлии, че този паметник ще има своето място и своята памет. Истината е, че беше създаден бил създаден инициативен комитет през 2005-2006-2007 година. Може да се здобиете с имената на всички участници вътре, но през призмата от днес към миналото искам да ви кажа, че дори 2015-та, когато стъпах в длъжност и през всичките месеци до самото изграждане на паметника на генерал Иван Колев, имаше хора, включително в инициативния комитет, които саботираха неговото изграждане. Някои от тях в момента са и политици в Народното събрание. Не съм учуден. Да, така че за мен е огромен успех, че успяхме, въпреки саботажите, въпреки предупрежденията, че не трябва да го правя, защото имаше и такива, въпреки всичко това, успяхме да прескочим това препятствие и да имаме тази памет днес сред нас. На 1 септември с манифест на цар Фердинанд е обявена дългоочакваната война с Румъния. Тя е възприемана от българския народ като възмездие за вероломно заграбената от румънците през 1913 година Южна Добруджа. И за това обявяването й е посрещнато с огромно въодушевление. На следващия ден, 2 септември, под звуците на марша «О Добруджански край», Трета българска армия, начало с генерал Стефан Тошев, започва своя освободителен поход. Южна Добруджа, септември 1916 година. Докато главните сили от Трета българска армия штурмуват Тутраканската крепост, на десния фланг от Добруджанския фронт се разиграват не по-малко драматични и кръвопролитни събития. Тук основната цел на българското командване е овладяването на Добрич. В града е разположена 19-та пехотна румънска дивизия, начало с генерал Николай Аргиреско, възпитаник на Букурещката военна академия, считан за един от най-перспективните военачалници. Срещу нея се предвижда да оперират една бригада от 6-та бдинска дивизия, притеглена от Македонския фронт, и войските от Варненския укрепен пункт. В Добруджа предстои да воюва и първа конна дивизия. Въпреки мнението на военните специалисти, че ролята на кавалерията вече е отмряла, българската конница ще докаже противното. Тук ще изгрее ореола на нейния легендарен военачалник, генерал-майор Иван Колев. Роден през 1861 година в бесарабското село Бановка,
възпитаник на Болградската гимназия, участва като доброволец в Сръбско-българската война. Сражавайки се за родината, разбира, че офицерската професия е неговото призвание. Постъпва във военното училище в София, след което усъвършенства знанията си в генерал-штабната академия в Торино. По време на Балканските войни е началник щаб на 3-та и на 5-та армия. До този момент съдбата не му е предоставила шанс да разкрие своя гений на полководец. След назначаването му за инспектор на конницата през пролетта на 1916 година, предприема мащабни реформи, целящи превръщането и в елитна войскова единица. Инициативност, маневренност, изненада за противника. Това са водещите елементи в тактическите му разбирания, които ще го превърнат в виртуоз на бойното поле или Шопен на кавалерията. Майсторът на късия разказ Йордан Йовков не е роден тук, а в Жеравна. Но по-голямата част от неговия живот преминава в Добруджа. От тук черпи и сюжетите на онези творби, които му осигуриха безсмъртие. Достатъчно е да споменем само няколко от тях. Житварят, Последна радост, Старопланински легенди, Вечери в Антимовския хан, Ако можеха да говорят, Чифликът край границата и още много други. Както вече стана дума, Добрич е най-естественото място за създаване на музей на Йовков, защото именно в него писателят създава голяма част от своите творби, опирайки се на спомени и впечатления от този регион, дори когато живее години наред в чужбина. Така че, когато имате път към Добрич, влезте в дома паметник и ще разберете защо с много любов големият творец е написал следните редове. Във всяка моя работа, мисълта ми е в Добруджа. Там е моят пейзаж, там са героите ми. Аз с всичките си спомени и цялото си сърце принадлежа на Добруджа. Може би малцина знаят, затова ще припомним, че името на днешния Добрич произлиза от Добротица или Добротич. Българският болярин, владетел на доброжанското деспотство, което управлява една от трите Българии в края на 14 век. Жителите му са първите в новоосвободена България, които още през 1881 година настояват пред княз Батенберг старото турско наименование на града Хаджи Углу Пазарджик да бъде заменено с историческо българско име. На 19 февруари 1882 година на картата на княжество България се появява един град, на който е съдено да се утвърди трайно като средоточие на Южна Добруджа, като не е най-голям стопански, политически и духовен център. Възникването на Добрич като населено място е мистериозно забулено в тайнствените дълбини на времето. Малко са градовете в България с толкова загадъчна и неизвестна ранна история. Тъй като районът е равнинен, открит и лесно проходим, а земята е изключително плодородна, той често бил обект на опустошителни набези и разграбване още от най-древни времена. От тук са преминали траки, елини, скити и германски племена. Но най-старите разкрити материални следи датират от епохата на античността. През първи век преди Христа римляните се установяват трайно в Малка Скития, както известна Добруджа в античността и ранното средновековие, превръщайки я в своя провинция. В областта възникват редица селища като Дорострум, Троезмис, Калатис, Томи и други. Вероятно днешният Добрич е бил едно от тях. Първите сигурни писмени сведения и наченки на градски живот датират от далечния 15 век. Те са свързани с името на някой си Хаджи Углу, а градът е определен като Хаджи Углу Пазарджик. Името образувано от турската дума пазар и суфикса джик, използван за умалителна форма. Тоест пазарчето на Хаджи Углу. Заради благоприятното си местоположение и сърцевината на обширна плодородна област, селището бързо се утвърждава като средищен град. Тук очевидно започнали да се стичат хора от различни населени места наоколо, за да разменят и продават своите стоки. Освен като център на търговията с продукти от земеделието и скотовъдството, градът се намирал и на удобен географски кръстопът. От тук преминавал най-прекия стратегически път от Цариград към Влашко, Молдова и Украина.
Всички тези фактори дават възможност селището през 16-17 век да прерасне в важен административен и търговско-занаечийски център. Твърде интересен обаче е факта, че един полски пътешественик, Христофор Збарски, преминавайки през Хаджиоглу Пазарджик, го споменава с името Добрич. Това обстоятелство означава, че навярно редом с официалното наименование, местното българско население го е назовавало с името на Добротица. Друг един пътешественик, хърватинът Руджиер Бошкович, описва през 1762 година Хаджиоглу Пазарджик като личен град, който върти голяма търговия. Най-много обаче той се впечатлява от градския часовник. Неговия звън се разнасял из целия град и отначало Бошкович решил, че това е християнска църковна камбана. Поставен върху висока кула, възвисяваща се над града, часовникът със своя звън отмервал времето и регулирал живота на градската чаршия. Търговците и занаечиите играят водеща роля в развитието на българската община в града. Заможните българи, водени от Иван Хаджи Вълков 1770 до 1895 година, няма грешка, живяли 125 години, подхващат през 1843 година строежа на църквата Свети Георги, която е ключова за духовния живот на българската общност. След румънската окупация на Южна Добруджа, чуждата власт отхвърля българското име Добрич, отдавайки приоритет на турската топонимия. Като официално наименование на града, румънската власт въвежда името Пазарджик. Но да се върнем отново на драматичните събития от 1916 година. На 6 септември 1916 година българските войски, водени от генерал Киселов, успяват да преземат Тутракан. Това е един изключителен успех на Трета българска армия, който несъмнено дава своето отражение и върху хода на битката край Добрич. Генерал Заянчковски, като командващ руско-сръбско-румънските сили край града, първоначално получава заповед да атакува, но впоследствие тази заповед е отменена. След което Заянчковски по своя инициатива, начело на 61-ва руска пехотна дивизия и доброволческата сърбо-хърватска дивизия, решава да настъпи към Добрич. Затова 7 септември се оказва най-критичният, най-кръвополитният ден от Добричката епопея. Рано сутринта, след силен артилерийски огън, с превъзхождащи сили, Заянчковски насочва войските си срещу позициите на 35-ти врачански полк. За кратко време врачанци претърпяват големи загуби, но не отстъпват нито крачка назад. В най-пострадалата първа дружина всички офицери са убити или ранени. Сред загиналите е и нейният командир, подполковник Димитър Чулаков, който се обръща към своите подчинени с думите. Войници, заповядано ни е да не отстъпим. Направете така, че деца и внуци да знаят, че Добрич е паднал, защото не е останал жив нито един от неговите защитници. Решаваща за Добричката епопея се оказва намесата на първа конна дивизия. На 7 септември сутринта тя се намира в района на селата Клиседжик, днес село Алцек, и Чаирмахле, днес село Хитово. След като узнава за критичната ситуация при Добрич, без да дочака заповед от щаба на армията, генерал Колев взема единственото правилно решение – да се притече на помощ на бранителите на града. Това е много рискован ход, граничещ с авантюра. Буквално под носа на руската кавалерия българската конница извършва 6-часов флангов марш. Заедно с нея 35-те км до Добрич извървяват и две дружини от 16-ти пехотен ловчански полк. В късния следобед генерал Колев изненадващо стоварва цялата мощ на своята конница във фланга на противника. Първа е пометена сърбо-хърватската дивизия при село Голямо Чамурлии, днес село Смолница. Целият 47-ми руски корпус на Заянчковски претърпява сериозни загуби. Обхванат от паника и безредие, бяга заедно с румънците далеч на север, под прикритието на мрака.
На 25 октомври 1949 година градът е преименуван на Толбухин по името на съветския маршал Фьодор Толбухин, командващ по времето на Втората световна война Третия украински фронт. Според една неофициална, но убедителна версия, именно Добрич, а не Силистра или Варна е преименуван на Толбухин, за да бъдат уязвени и едва ли не наказани неговите жители, заради дързостта им да се сражават и побеждават прииждащите казашки орди. В музея се съхранява бюст паметника на маршал Толбухин, който мълчаливо напомня за времето на комунизма. Тук е мястото да припомним думите на героичния защитник на Добруджа генерал Иван Колев, призовал своите кавалеристи на безпощаден бой с думите. Кавалеристи, Бог ми е свидетел, че съм признателен на Русия, за дето ни освободи. Но какво търсят сега казаците в нашата Добруджа? Ще ги бием и прогоним, както всеки враг, който пречи за обединението на България. Заради този призив си навлякло гнева на много различни хора. Пак казвам, и до ден днешен има така леки препратки. Някои от историците смятат, че не случайно град Добрич е наречен Толбухин, за да бъде едва ли не отмъстено или уязвени жителите му за това, че са воювали срещу руснаците. Това могат да го кажат историците. Ние знаем, че в днешно време Добрич е горд град, град на българската бойна слава. Това беше и така като продължение след реализацията на паметника и с неговото изграждане, да предложа Добрич да бъде град на българската бойна слава. Съвсем ново и различно за нашата модерна история. И през 2019 година направихме предложението. И то бе гласувано от Народното събрание. Очудващо, с голямо мнозинство беше гласувано Добрич да стане град на българската бойна слава. Да. Много ми хареса града сега. Как е днешния Добрич? Вие как го усещате? Днешният Добрич е един спокоен и развиващ се град с неговите положителни, разбира се, и проблемни процеси. За мен е важно, че ние сме поставили основите на тази памет, която стои до нас, зад нас. Изграждането на този паметник вдъхна едно самочувствие от преди 100 години, което добричани не трябва да забравяме и трябва да помним. Трябва да сме с високо вдигната глава, с самочувствието, че сме постигнали много не само на бойното поле, но като държавническо мислене. Продължаваме да развиваме Добрич, няма да спрем никога. Разбира се, с своите различия се опитаме да вървим обединено напред. Знаете ли, въпреки трудностите на всички тези процеси през последните 4 години. На които всички ние сме свидетели. Аз няма да скрия, че бях потресен от, не искам да употребя думата зверства, но това е било. От унищожението от румънци на невидни хора. Това наистина е, няма да държим отговорни, разбира се, днешните румънски жители, но това е покъртително явление. Има ли някакъв спомен у хората от това? Разбира се, че има. Всички ние, като добруджанци, като добричли и родени тук, всички ние по един или друг начин имаме роднини, които техни близки са били част от това, бих нарекал, изтребление през 16-те години на миналия век. Но тези разкази се разписват и в момента и се разказват. Пократителни са, но пък смятам за важно да го разказваме, да го помним, да го знаем, за да не го позволяваме. В бесилието си да се противопоставят на устрема на българските войски, румънците при своето оттегляне извършват множество зверства спрямо местното население. Безмълвен свидетел на тези престъпления е старата ЖП гара в Добрич, където на 3 септември 1916 година са екзекутирани 57 невидни граждани. Толбухин е първият град в демократичната история на България, заявил, че иска да си върне старото име Добрич. Точно преди 34 години, на 19 септември 1990 година, тогавашният държавен глава президентът Жерж Желев подписва указ номер 87,
с който Толбухин се преименува на Добрич. Родва на 25 септември същата година в брой 77 на Държавен вестник и е прочетен от председателя на 7-то Велико народно събрание, академик Николай Тодоров, на многохиляден тържествен митинг на площад Свобода. По случай честванията за 50 годишнината от подписването на Крайовския договор и възвръщането на Южна Добруджа към България. На мястото на някогашния прочут през възраждането Добрички панаир се намира най-голямото в България военно гробище от времето на Първата световна война. В него почиват ледните останки на над 3500 войни от 7 национални армии и 6 вероисповедания. Днес за паметните боеве при Добрич напомнят камените над гробия, експозицията Добричката епопея 1916 година, алеята на знамената, вечният огън и параклис костницата Свети Архангел Михаил, изградена през 1921 година и изографисана от известния добрички живописец Никола Тахтунов. В боевете за отбраната на Добрич загиват над 1000 български войници и подофицери и 31 офицери. Противниковите войски губят близо 9000 убити, ранени и пленени. Нашият екип ще запази спомен за Добрич не само като град на българската бойна слава, но и като въплъщение на добротата. Не заради името Добротица, а най-вече поради хората, които са го обитавали, обитават и днес. Него и цялата съкровищница, наречена Добруджа. Те са готови решително да бранят своята земя, с изключителен героизъм и жертвоготовност, да въздадат възмездие, но умеят и великодушно да прощават. В името на добротата, справедливостта и със мисъл за бъдещето.